ако сте цъкнали това видео, защото очаквате да ви разкажа повече за процедурата, а именно поставянето на хиалурон филър с химикалка в устните, то това няма да е това видео, ще е следващото или последващото вероятно, така че тук ще обяснявам разни мои лични мотиви защо съм го направила. Ако не ви интересува, може директно да изчакате следващото видео. И това е. Правя това видео, защото след тези историята, които виждате тук в Instagram, доста хора ми писаха с леки нападки, забележки и подобни неща за това какво промотирам един вид в Instagram като цяло в моя канал, така нататък. И искам да направя това видео, защото е третото поред подобно видео, което снимам и не качвам, но това ще бъде качено, в което се опитвам да обясня каква е идеята на канал ми, каква е насоката на канал ми, каква е аудитория, търся и така нататък, тъй като много хора започнаха вече да ми се бъркат в доста лични неща и това не е готино. Така че в това видео ще разкажа малко повече защо си направих, защо си сложих филъри, както виждате, аз мисля, че не бихте забелязали, ако не ви бях казала, защо си сложих филъри и като цяло защо си позволявам да качвам подобни неща в Instagram и вече и в YouTube. Опитах си да снимам видео, в което ви разказвах за бърнаута ми, който беше в следствие на изминалата година, защото знаете, че до декември месец качвах видеа доста редовно. Почти всяка седмица имало по повече от едно видео, особено последните месеци бях доста активна. И последният месец от 2019 година, т.е. декември месец, аз бях супер неактивна, точно защото не бях щастлива с това, което качвам, това, което правя и имах нужда от почивка и може би по някакъв начин от детокс от YouTube, от вас, от снимането и като цяло от всичко. И това, което се случи реално е, че си дадох сметка защо не се чувствам щастлива с това, което правя, защото аз започвам канала си именно защото е свобода, защото мога да качвам каквото пожелая, да споделям с вас неща, които мен ме вълнуват и в един момент това нещо се промени. А може би към крайните месеци на миналата година аз започвам да се съобразявам с това какво качвам поради разни причини, разни коментари, които аз съм си направила сметка, че ме гледат и по-малки хора. По принцип знаете, че влезе в сила нов закон, който касае ютуберите и всеки, който качва видео съдържание в YouTube, е задължен след всяко видео да отбележи за каква аудитория е предназначено, именно дали за под 18 годишни или над 18 годишни. Съответно това нещо мен малко ме успокои, защото преди това знаех, че мен ме гледат и по-малки деца. Вероятно ме гледат и сега, но по някакъв начин се чувствам не толкова отговорна, защото аз съм отбелязала за какви хора са предназначени видеята ми и по този начин имам едно вътрешно спокойствие, което ми дава свободата да качвам повече неща, които искам. Например, видеото, което ще видите скоро с самата процедура, свързана с хиалуроновите филъри, това видео нямаше да бъде качено, ако този закон вероятно не беше влязъл в сила, защото просто я да се чувствам гузна за това какво аз показвам на подрастващите и какво става в тяхното съзнание, защото когато един човек е под определена възраст, той не е толкова зрял, не приема нещата по такъв начин, по какъвто ги приемат по-големите хора и по този начин аз се чувствам отговорен за това какво предоставям като съдържание не само в YouTube, в Instagram, начинът по който говоря, по който се изразявам и всичко това. И затова мен много ме притесняваше. Ако трябва да бъда честна, от всички видеа, които имах като списък да направя за миналата година, за определени месеци, аз не съм качила и половината, именно защото не знам как ще се възприемат от всички, които ме гледат. Не се притеснявам за хората, които са по-големи, но за по-малките хора и това ме караше да се чувствам отговорна за. Сега, с влизането на този закон, знам, че може да се променили много неща. Знам, че всеки такъв малък човек може да направи регистрация, в която да просто да отбележи, че над 18 години, но в крайна сметка аз не мога да направя нищо по въпроса. Аз отбелязвам за каква възраст са моите видеа и се надявам да ме гледат точно такива хора. Знам, че доста голяма част от тези хора са именно на възраст, на която аз желая да бъдат, но все пак има и по-малки, които ме гледат. А в крайна сметка разбрах, че аз ако не започна да качвам това, което ме прави щастлива, което ме е интересно, няма да продължа до никъде с YouTube, няма да си развия канала, няма да се чувствам удовлетворена от това, което качвам и това, което правя, именно защото ще слагам някакви бариери, които ще пречат на всичко, което правя, де факто, на това, което искам да ви покажа. Доста вкарах в темата, но коментарите, които получих от вчера, са причината за това нещо и ми ще е крайно време да кача такова видео, в което ви давам едно обяснение на къде ми отива канала. Искам и да качвам доста по-сериозни неща, теми за по-големи хора, свързани с по-лични неща,
Така че доста промяна ще има в контента ми за напред и също време не чак толкова, защото винаги съм се опитвала да се придържам към нещата, които аз харесвам и да ги пречупвам през моята си призма, дори да не съм ви показвала максимално всичко, което съм искала да кажа или да ви покажа. Коментарите от вчера след сторитата, които качих процедурите, бяха неща от сорта на, че гледат подрастващи, хора, които сега изграждат мнението си за себе си, за света, за това как го виждат, кое е правилно, кое не е правилно, и по никакъв начин не отричам, че това не е вярно. Напълно ясно съм, че ме гледат и тинейджери, и хора, които по някакъв начин се влияят от мен, защото аз не съм по-различна от вас, аз просто снимам това, което правя, снимам нещата, които искам да ви кажа. И по някакъв начин, от гледна точка на консуматора, аз знам какво е да харесваш някого и да го следиш в интернет пространството. Да, ще ви дам за пример Сорел Амър, която е ютубърка, която аз обожавам и на супер много се възхищавам на нея. И доста се влияят на нейното мнение за разни неща, така че предполагам, че вие се чувствате по същия начин спрямо мен или спрямо други ютубъри, които харесвате. Така че съм наясно как стоят нещата и по какъв начин влияя. Въпросът тук е, че аз, въпреки това, че влияя на вас, аз съм човек и също имам собствени интереси, собствени лични мнения по разни предмети и неща, и в крайна сметка има доста работи, които искам да споделя и се спирам само защото не знам как ще бъдат възприети от определен тип аудитория, как ще се възприемат и приемат от хората. Затова съм решила да се отпусна доста повече и максимално ще се опитам да съм изчерпателна във всичко, което правя, за да няма такива разминавания. Относно самата процедура, не искам да се разбира погрешно. Правила съм доста видеа, свързани с self-love, именно неща, в които обяснявам колко е важно човек да обича себе си, да се приема такъв какъвто е, да променя нещата, които смята, че е наложително да промени, да се чувства добре в кожата си и всякакви такива неща. В началото на миналата година това беше основното, което стоеше в канала ми. Всяка седмица имам видео посветено на тази тема и може би това ми създаде канала, след това се промениха малко нещата, но все още стоя за думите, все още смятам, че човек трябва преди всичко да обича себе си, да е комфортно в това, което прави и начинът, по който го прави, и начинът, по който изглежда и по който го възприемат хората, по който той се възприема, така че по никакъв начин не съм променила част от това си мнение, запазвам правото си да го направя някой ден, нямам представа как ще се развият нещата. Но била съм, знаете, в едно мое видео ми бях споделила преди, че тук на челото имах бенга, която ми беше комплекс до 17-18 годишна възраст. Мисля, на 18 си направих операция и я махнах и всъщност до тогава това нещо ми пречеше да съществувам. И като казвам пречеше да съществувам, пречеше ми да съществувам в пълното си аз, в пълния си потенциал, именно защото имах комплекс, който ми пречеше да общувам нормално с хората, който ми пречеше да се приемам и да се харесвам такава каквато съм. Комплекс, който ме караше да мисля всеки ден за това какво искам да променя в себе си и защо, и да си давам по някакъв начин оправдания защо не правя това, защо не излизам от комфортната си зона, за да направя нещо, което искам, а именно защото не се чувствах добре, не се харесвах. Смятам, че за да се развие човек, трябва да бъде уверена. Увереността идва не само от външния вид, а и от нещата, които вършиш. За съжаление, външния вид е много ключов във всичко, което ти се случва, защото понякога, ако не си достатъчно уверен, се навързва просто един кръг, в който ти не вършиш нещо, което пък ще те доведе до някакво развитие за напред и подобни неща. Така че смятам, че външният вид е изключително важен, и то не външния вид, тренда, по който се водят в момента много хора. Ще направя отделно видео по темата, защото е много дълга, но смятам, че външният вид е именно такъв, какъвто ти искаш да бъдеш. Независимо дали това е спрямо модата или спрямо твоите си лични предпочитания. Сега това, което искам да кажа за процедурата, ще разкажа в подробности в отделно видео специално за нея, но разликата между поставянето на филери с хиалуронова химикалка и инжекционно е огромна, и във видеята, които ще видите дори сега, виждате, че при мен няма разлика, особено не мисля, че някой би забелязал, дори приятеля ми, дори майка ми. Така че това, което аз направих, по никакъв начин не променя външният ми вид. Сега умишлено съм си оставила устните без червило, за да видите, съвсем леко са по-пухкави. Поставила съм си филър, който е 0,5 мл, именно защото на мен ми харесват по-плътни устни, специално моите устни, при тях се губи контура на разни места. Не е
съразмерен от двете страни. Затова именно исках да подпухнат малко повече, да станат съразмерни, правилни, пропорционални. За моето лице ще си сложа още 0,5, защото искам да видя разлика, която да ми харесва. Както казах, изцяло това нещо се случва, защото харесвам плътни устни, по никакъв начин не ми е било комплекс. Както казах, не мисля, че ще се забележи някаква разлика от око, което не е моето, което не си ме познава и не ме вижда толкова често. Така че това е причината, лично предпочитание, по-скоро нещо, което чисто естетически ми харесва, не е комплекс по никакъв начин, не смятам, че всеки трябва да го прави и не смятам, че е нещо задължително. По-скоро, ако някой иска по-плътни устни, ако някой харесва по-плътни, по-обемни устни, аз не виждам абсолютно нищо лошо това да си ги направя. Ако някой по някакъв начин се чувства комплексирано това нещо, по същия начин. Не смятам, че е задължително, не смятам, че е правилно, не смятам и че е грешно, но тъй като имах нападки за това един вид какво карам хората и по-скоро момичетата, които подрастват в момента да правят. Не смятам, че съм отговорен за това нещо. Нямам проблем да не го бях споделил това нещо, но смятам, че е полезно видео именно за самата процедура, какво представлява, защото аз лично се чудех кое от двете процедури, именно инжекционното поставяне или поставянето с хиалурова химикалка е по-подходяща за мен. Затова гледах видеа, които са на английски език, реших да направя подобно от моя личен опит, който е на български език. Затова ще видите тези дни качено видеото. По никакъв начин не искам да задължавам никой да смята, че това е правилно. Най-прекрасното нещо е да се харесваш и да не искаш да променяш нищо в тялото си, защото това е процедура, която по никакъв начин не е болезнена и не е операция, не е тежка, но има хора, които правят много фарбанти неща с тялото си, достига се до коригиране на кости, знаете ринопластиката, операцията на носа, какво представлява, прибиране на уши, именно рязане на хрущяли и подобни неща, поставяне на импланти в гърди и на разни други места, които за мен са доста по-болезнени операции и по-дълготрайни. Тази процедура трае няколко месеца, дори като за първи път може да трае и 2-3 седмици, не се знае как тялото ми ще реагира с хиалуронова киселина, така че по никакъв начин не смятам, че съм направил кой знае какво нещо, което е забранено. Това е напълно достъпна процедура, която съм направила в козметичен салон. Не мисля, че е нещо лошо, щом съм искала да го направя, да се чувствам виновна по някакъв начин и да смятам, че влияе лошо. В крайна сметка всеки има глава на раменете, има личен избор какво да прави, какво да не прави. Длъжна съм да кача подобно видео, защото за напред ще има доста лични мнения в този канал, неща, които ще са по-сериозни теми и подобни, и много се надявам да не се разбират грешно от вас и като цяло да се възприемат грешно. Смятам, че всеки сам си избира какво е правилно за него, какво не. Аз също се влияя от разни работи пред мен, също се показват операции, какви ли не промени и подобни неща, но в крайна сметка аз не съм тръгнала да си правя разни работи. Може би някой ден ще тръгна, може би някой ден, зависи как се чувствам. В момента се чувствам добре в кожата си, чисто естетически, исках по-плътни устни, които почти имам. Както казах, трябва още веднъж да отида да ми досложат същото количество, за да има по-видима разлика, така че по никакъв начин не искам да бъда разбрана погрешно и да се чувствам отговорна за подрастващи. Разбира се, ще отговоря напълно на въпросите ви, свързани с процедурата. В Instagram вече сте ми написали доста въпроси. Още утре или пък и днес мога да снимам видеото, така че смятам, че ютубърите също имат право да показват какво правят, да изказват лично мнение, пък вие сами избирате кой да гледате, кой да не гледате. Ще се радвам за обратна връзка в коментарите, ще отговоря максимално вашите въпроси и благодаря ви, че останахте до края. Може да харесате това видео, ако по някакъв начин мнението ни съвпада по този въпрос, и абонирайте се, за да видите следващото видео, което ще е за устните ми, за хиалуроновата процедура, за поставянето на хиалуронов филър с химикалка. И до скоро!